Ако до края на света остават 7 дни, ако е свършен този свят и с него аз и ти, как би живял тези 7 дни? Ако до края на света остават 7 дни и строги ангели броят с теб греховете ни, така ли пак ще мъчиш любовта? Ако няма нищо да остане на земята, има начин ти да си спасиш душата, как би живял тези 7 дни? Кажи ми ти, сърцето си питай. Първия ден дали от тебе ще плача, втория ден ще караш ли да ме боли, третия ден ще бъдеш ли с мене мрачен, няколко дни ще ме обичаш ли, кажи. Първия ден дали от тебе ще плача, втория ден ще караш ли да ме боли, третия ден ще бъдеш ли с мене мрачен, няколко дни ще ме обичаш ли, кажи. Ако до края на света остават 7 дни и откъдето сме дошли обратно ще вървим, как би живял тези 7 дни? Ако до края на света остават 7 дни и няма време за лъжи и полуистини, така ли пак ще мъчиш любовта? Да остане на земята, има начин ти да си спасиш душата, как би живял тези 7 дни? Кажи ми ти, сърцето си питай. Първия ден дали от тебе ще плача, втория ден ще караш ли да ме боли, третия ден ще бъдеш ли с мене мрачен, няколко дни ще ме обичаш ли, кажи. Първия ден дали от тебе ще плача, втория ден ще караш ли да ме боли, третия ден ще бъдеш ли с мене мрачен, няколко дни ще ме обичаш ли, кажи. С мене мрачен, няколко дни ще ме обичаш ли, кажи. Първия ден дали от тебе ще плача, втория ден ще караш ли да ме боли, третия ден ще бъдеш ли с мене мрачен, няколко дни ще ме обичаш ли, кажи.